Дами и господа, вторият по големина град в България за втора година ще приюти международно събитие по ориенталски танци на 13 и 14 април, където ни очаква вълнуващ Бейли Денс уикенд. Зейна. А какво значи Зейна? Думата значи красива. Повече за красотата на ориенталския танц поканих Цветина Данова, Ларда, професионален танцор и преподавател по ориенталски танци с 12 години опит. Тя е и организатор на най-големите танцови музикални арабски събития у нас. Солист в международна трупа за египетски фолклор на Мохамед Казафи. Цветина Данова е дълбоко свързана с ориенталската култура. Тя говори арабски език и освен танцовите тренировки в България, води и теоретични лекции за Близкия изток. Представям ви Ларда. Яха, Биби! Така ще ни посрещаш. Добър вечер. Добър вечер. На вашите зрители. Добре, как така изведнъж реши, че арабската култура ще бъде твоето второ призвание, твоят втори майчин език? Нещата се случиха толкова необяснимо и до ден днешен не мога да си го обясня, но беше преди 15-16 години, та вече съм спряла да търся и отговора на въпроса. Просто имах си едно влечение към тази култура и започнах да уча езика без обяснение. Даже родителите ми бяха учудени. Аз години наред уча френски. Те имат амбиции за мен, че ще се занимавам с френски език. Аз изведнъж купувам си учебник по арабски, започвам сама да го уча. И като видяха колко съм запалена, решиха да ме подкрепят и баща ми ме заведе в Египет. Просто той да види пирамидите, аз така да се накефа на арабската обстановка. А баща ти как е с арабския? Може би това, което ти каза, това го знае и той. И това му е, нали? Да, ясно. С него сме на едно ниво. Едно и също. Така. И ти отиде и се потопи в Аз се потопих старата толкова дълбоко, империя Египет. Да. Една от най-древните цивилизации. Така обаче ми повлия, че като видях танцорка, си викам, то не е само език. То танца ме влече даже повече от език. А вечерта сте отишли на някакво такова Да, ние отидохме на корабче по Нил. Всички туристи, които посетят Египет, как? Задължително трябва да отидат на корабче по Нил, да видят дервишко въртене и да видят ориенталски танци. И аз просто като видях танцорката, толкова много ме докосна нейното изпълнение, че си казах, като се върна в България, ще намеря курсове по ориенталски танци и сериозно ще се захвана. И така вече 13 години то си ми стана... Наистина сериозно се захванах с това. Някъде бях прочел, че всъщност ориенталският танц изобразява движение от арабския език, т.е. като някакъв иероглиф, т.е. изписва текстове. Да, има логика, защото самите движения са толкова плавни, толкова феерични, толкова красиви. Да, все едно пишем ръкописно. Както пишем ръкописно, така са и самите движения. Примерно, ако иска да сподели нещо към своята любов и така чрез танца, той изписва, нали, търсяте през 9 луни, през няколко... През 9 планини в 10-та. През 9 планини. Да, така е. И какво и видя там танцорката и си каза, чакай сега. Да, казах си. И това в България обаче няма тая култура. Тоест тогава, нали, когато ти си започнала. Тогава, когато аз започнах, не беше въобще популярно. То беше в... Имаше го само в цирка, да ти кажа честно. Не, има. Аз поне не знам, сега напоследък виждам много школи има по ориенталски танци. Сега много се разви. Да. Наистина вече в момента е изключително популярен стил. Но преди 20 години не си спомням да е имало много школи по ориенталски танци. Почти нямаше. Нали, официално така школа, където да се научиш на египетски ориенталски танц. То даже още по-специално. Да, защото той има турски стил, има египетски стил и беше много трудно. Но аз започнах и да пътувам паралелно с това. Отдадох се изцяло, започнах да посещавам различни държави с цел да се уча от най-добрите египетски преподаватели. А сега вече аз ги каня тук. Да. Години наред. Дами и господа, нейни ученички идват при нас да танцуват ориенталски танци. Много се готини. Теди. Теди не ми е точно ученичка, идвала е на семинари при мен, така че може да се каже, но не съм... Сега, да ми кажеш, знам, че ти правиш един от най-големите международни фестивали. Чакай, да ще го произнеса правилно. Хес и Ауез. Да, Хес и Ауез.
Кога ще бъде този фестивал сега? Има време, той ще бъде ноември месец, но ще бъде едно наистина грандиозно събитие от 7 до 10 ноември в Царско село. Ще има повече от представители на повече от 20 държави ще дойдат и всички те са изключително добри танцори. Отново ще бъдем домакин на такова хубаво международно събитие. Да, тук сигурно ще дойдат. Ние пак ще отворим дума за това фестивал, като наближи време, есента. Сега, виждам, че ти си печелила златен медал на фестивала по ориенталски танци в Атина. В Полша па си забелязан от най-известните египетски хореографи Мохамед Казафи. Как стана там среща? Той какво видя и каза след това момиче искам да... Ами, той ме видя и изпълнявах една много емоционална арабска песен и си спомням, че той после ме спря и каза, ти имаш голямо бъдеще, защото интерпретираш музиката като нас, не като европейка, защото то си има не че начин на интерпретация, но или ти е в кръвта, като или не. Като руснак, който говори английски, нали? Да, добър пример. Добър пример ми даде. И той ми каза, имаш много, много добро бъдеще, имаш много силна емоция, чувстваш тази музика, сякаш ти самата си арабка. И ме покани да съм част от неговата фолклорна трупа. И няколко години се изявявах в Атина с тази трупа. Това ми даде изключително много. Много, много дисциплина. Много неща взех наистина. Така, 2022 година, минавам бързо през конспекта, за да минем вече към самото събитие, в което предстои. Ти отиваш в Египет и там участваш в клип на суперзвездата Махмуд Ел Есейли. Махмуд Ел Есейли, да. Ти какво прати някакво клипче на агенцията, която го представлява или как стана? Не, то даже стана толкова случайно, защото всъщност Махмуд Ел Есейли е много, много известна звезда, но тя е известна на египетския поп. Тоест да кажем, че Махмуд Ел Есейли е египетския Миро от Каризма. Да кажем, нали, такова ниво. Обаче аз съответно с поп-музиката не съм чак толкова запозната, защото не е в моя бранш. Чувала съм го, ама така просто като име. Да. И ми се обаждат една вечер менеджерите и ми казват, искаш ли утре да участваш в клип на една египетска звезда? Аз викам, да, нали, звучи страхотно. Обаче не ми казват нито името, нито нищо, просто викат на певец. Викам, окей. Обаче след това ми казват, трябва в 7 сутринта да станеш, защото клипа започва в 8. А там участията трябва до 3-4 часа, всяка вечер. И аз само като чух, отказах. Не, предпочитам да си почина, да се наспа. Обаче, те първоначално ми казаха, добре, ние ще намерим друга танцорка. След 1 час в 5 сутринта ми звънат, моля ти се, те държат ти да дойдеш. Викам, не, моля ви се, едни разправи 1 час се случиха, но накрая, по ирония на съдбата, стана така, че се съгласих да отида. И когато отидох и всъщност видях, нали, кой е изпълнителя и на какво ниво е и колко е известен, просто си казах, като върнах лентата няколко часа назад, си викам, леле, срамота, нали, аз въобще, че се бях замислила дали да се включа. И така бързо тя в момента клипа има много, много милиони, десетки милиони гледания. Даже много мои приятели ми пишат съобщения, викат, тази много прилича на тебе. И аз викам, ама това съм аз. И те викат, ти си. Викам, да, бе. И така. Браво, Сети. Добре, очакваме какво? 13-14 април, голямо събитие. Да, 13-14 април в Пловдив, в момента с моите колеги от Дали да Dance. Те са млада двойка, която прави всичко възможно да развие ориенталския танц в Пловдив. Да дойдат в шоуто да танцуват. Така, ето сега ти дадах една идея. Те правят и други неща, не само ориенталски танци, и така шоу елементи вкарват. Добре дошли си. Светлини, огън, така че... Огън? Добре, може като за последно предаване с огън. Последното предаване вече Последното предаване ще изгориме. Да. Супер. С тях правим наистина един уникален
уникален уикенд, който сега той не е толкова голям, колкото фестивала ми, но все пак той ще бъде втора година подред. Ние в момента всички се са стараем поканени. да го... Абсолютно всички са поканени. Имаме аржентинска звезда, много горещ танцор. Леандро Ферейра се казва. Чули Вени? Леандро Ферейра. Ферейра, гореща аржентинска звезда. Помисли си, къде ще бъдеш на 13-14 април? В Пловдив. Да, ще го имам в Билети има? Предполагам? Има билети, да. Добре. В събота вечер ще бъде шоуто. Ще се изяват много артисти в ориенталската сфера и като цяло в Пловдив такива неща се случват рядко, така че съветвам всеки да дойде и да се потопи в магията. Дами и господа, за мен беше огромна чест. Цвети, Данова, Ярдан, да ме гости. Успех!